Въжения сега, възможност обаче за Марек за първо попадение в тази среща. И то е факт. Не, всъщност града. От тази гледна точка леко се залъгах, но в крайна сметка това е града. Много сериозен пропуск от страна на Евгений Илиев. Марек можеше да нанесе първия удар в тази среща по амбициите на Миньор. Продължава Илиев да турма. Центриране именно към Тютюков. Той стигна до топката, но я прати над вратата. Късмет.